Здравейте, пичове! Много от вас искаха да видят фейскам и да ми видят грозното лице и затова реших да го направя специално за вас в този клип. Така, сигурно ще чуете, защо с тази нигер фегът шапчица причаш на глупак или на някой, който гледа iDubbbz. Първото, което аз съм и двете, и второто, което е тази шапка не е моя на приятелката ми, просто реших да си сложа, защото косата ми е ужасна днес. Но това е някакво значение, си пия биричка, това не е продуктово позициониране. Пиринско, разбира се, най-добрите. Да, днес ще цъкам вашите мапове, но... Преди да цъкам вашите мапове, искам да ви покажа някои мои стари мапове, понеже много хора, нали, ми казаха нещо от сорта на... Печагат се, не струваш. За нищо не струваш. Това никой не те гледа. Кенеф такъв, кук. Нещастник. Ако може да те кефи мапа? Печагат се, постарал за теб. Кенеф такъв, кук. Знаеш, че никой не те гледа. Извинявам се, брато. Добре, сега нека видим някои от вашите мапове. От моите мапове, първо. Така, това е най-първия мап. Историята е Only for Pro Players. Така. Наскоро го бях играл на един стрим, така че гордо се спомням какво беше. Общо взето трябва да си про. Така. Къде пада в момента? Нямам никаква идея, важното, че е Only for Pro Players този мап. И останах без... Между другото съм жив още, ама че... Ще изчакам да му удари това и да ме размаже или не, добре. Това е само за проиграчи, така че пичове, ако не сте прота на Happy Wheels, не може да ви играете. И тук е въпрос на късмет. Ако не те отнесе, си късметли, ако те отнесе, сори мотори, врато. Вижте, че гумата ми стана на нищо. И герой ми се размаза. И да, това е тъп мапа, естествено. Добре, нека видим BG Асансьор, това е остро готин мап. С тятката сигурно се играе. Мъповете ми са много педалски, лад. Мисля, тук ако не се махнеш, веднага се става... Да, е това, това излиза нагоре, даже не знам как целях случая. В момента не знам... Да... Вижте колко педалски мапове съм правил, вижте съм най-големен нещастник, вижте. Някакво... Ебе, сега ако не се махнеш на време, вижте това как изкочи направо. Ще ще ми бе майка. И тук се измъкнах между другото, отседах, но... Стой сега. Трябва да чекам това да мине. И го финиширах. Вау, супер хиро тест, това ми ще си играеш с печагата с колелото. Виждате колко са добри били маповете ми през 2011, това ще имате преди, че това беше през 2011, а вие правите такива мапове през 2016, така че това не ви прави много чест. Да. Окей. Сигурно в момента ще... Ама гавеним, ти нищо не можеш да правиш, обаче обиждаш всички. Да, така е. Скоро очаквате и геймплей на Guts & Glory, аз също съм го снимал, мисля, че играта няма ми хареса, смисъл на мен не ми хареса, но... но... ще го кача скоро, не се притеснявайте. Също така ще има Yu-Gi-Oh! И ще има други неща, така че ето, лек спойлер в този клип. Знаете вече какво ще има следващите няколко дни. И Тома повече няма игра. Don't Move BG Edition. BG Edition, това с кой си играеш с дядката или с този, няма някакво значение, просто пускам някой. Това е Don't Move мапомите преди. Аз си пия даже бирич, защото е Don't Move. Това е може би единствения Don't Move мап, в който понякога, нали, финишираш, понякога не финишираш, в смисъл не се знае като цяло. Предполагам, YouTube няма да ми спрат канала, ако запаля на цигара. О, е, този път не финишира. Сега нека видим вашите мапове, защото за това сте дошли днес, дошли сте да гледате най-готените мапове, които вие сте направили, и започваме с Venom 9, че се едно е гей. Мерси, брато, прав си. С който и да игра, мисля, че мапа ще ми е ясен. Така че, има ли въобще значение? Як мап, брато. Верно, държа се едно педерас, напален от Venom the Doctor, та е мой мап. Надявам се ви хареса, аз по това време си пуша и си пия биличка, защото този мап е Don't Move мап. Пробайте го, ако искате. Тоест, вие сега ще го видите, така че някакво поръч, защото е Don't Move мап, в смисъл също ще стане като при вас. Но, постарах се много, Venom, надявам се ти хареса. Вложих целия си трот. Тук не знам какво пише, мисля, че пише курс за ЦСКА. Добре. А буквално го направих този мап преди една седмица или нещо подобно, то да си пише датата, така че. Ну да, готин мап. Всичко е доста добре преценено до един момент, в който осъзнах, че 5 сутринта и реших просто да спра да мапвам и да добавя някаква простия. Свърши всичко! Така че този мап няма финал, реално. В смисъл, просто е направен така. Ай в момента някой път те изстрелва и сега точно трябва да дойдете от блъска, падаш точно перфектно вътре, ето го. И сега тука излиташ, направо се приземяваш в Мумбай, брато. Спокойно, има време, ето го приземихме се сега. И тук
Ако дадем малко газ напред, ще забележим, че това скоро ще излети, между другото. Или май няма да излети, нямам никаква идея дали ще излети. Мисля, различно е, моите мапове са много такива интересни. Нямаш никога идея какво ще случи. Но би трябвало всеки момент да излети. И ето го, излитаме. И... стойте. А, ето ни го героя. И паднал някъде в началото, което е готино. Надявам се ми да ви хареса мапа, пълната простия. Окей. И това сега от шумката. Верно да ще се едно як мап. Задървени, аз съм шумката, майка ми направи мап за теб преди да умре. Значи ние убихме в миналия мап майките, обаче сега пак ще... такова. А, чакай, това е с този печага. Ето този печага. Добре. Шумка, за да раз съм майката на шумката, използвайте реферал кодът ми на CSGO полигон. Веном 100 за да умре и гледай така. Това ми беше ясно, че ще стане, брат. Дайте един голям тъмза, ако искате шумката да прави още мапове, явно неговите мапове са най-добрите, брат. Без майта, брат. Наистина му се отдава да прави супер добрите мапове. И според мен наистина трябва да продължи да мапва. Окей, малко краката ми са счупени, нямаме на ръка, но това не е от голямо значение. Аре бе, лудак, падай надолу. Не към това. Добре, нека пробваме отново, ай. О, добре, добре. Този път мога да оцеля. Падна ми каската, обаче пак съм жив, това е важно. А, не бе, брато. А, дай напред, дай напред. Много мразът как се става в тази игра, някакво... В смисъл, понякога нещата са много странни. О, това директ ще го прескоча. О, направих шорткът, шумка, това не го очакваше, нали, жалък. И аз не го очаквах споко. Окей, добре. Само... добре, брато, що си го направя така? Толкова много неща има, много детайли има, мапа обаче. Добре, ето така, сега. Знам, че тук трябва да се хвана за това. Добре, хванах се. И падаме надолу. Така. Стой сега да не... идеята е да не падам върху тия, които ще ме убият. А просто, ето така, може би... това е начинът, по който да процедираме в случая. Окей. Малко ми се счупиха ръцете, но важно е, че сме живи и здрави. Готи мап шумка, както винаги шумката е най-добрия мапър в Happy Wheels явно в България. Това е първият ми левел за теб, надявам се ти хареса, от SlenderBG. SlenderBG. Сега ще пробвам мапа, брато. Естествено не знаем с кой си играе, но... явно е... О, не, брато! О, не, знам какво си направил, направил си Pogo, но ще те уважа и ще го игра. Ето. О, прескочих две направо. О, това тук е много кенсър да си го направя. Това още е дали е възможно да се мине? Сигурно е възможно, ама. Някакво бати трудното предполагам. А, не, то трябва да се падне надолу ли? Явно се падне надолу. Готино малче, даже накрая оцелях между другото. Ево, SlenderBG, thumbs up, my friend. Добре. Лесно левел, че играй с колоездача или с дядката. На бързо направен левел не е много далък. От Swift 1-2-3. Джонти за първи, точно така. Добре. Аре, верам, че трябва да го минеш. Трупа на майката на шумката. Окей, okay. Явно в моите клипове това ще бъде акцента. Майката на шумката ще бъде главния герой. Добре, да. Дали има начин да си дигна по-нависоко или явно няма, че често ще пробвам. А, има, само трябва да се върта ху. Не, няма. Или има. Пълва се върто. О, добре. Хубаво, тук топче си сложил. Е, така минавам ги. Готино, добре. Това ще изи, но беше готинко. Веном даже се една циганика. Веном е тази за тебе. Циганика и мапа си ми любим. Нека видим. Задъра бебце, това е моя мап за теб. О, това е с Pogo печагата, окей. Добре, така. Първото ниво явно е Хайдар Гейминг, окей. Да, ли ги събирам тия...
Трябва ли ги събираме? Ще трябва да ги събираме или това са допълнителни точки? Мисля, са допълнителни точки, но се опитам да ги събирам, де. Това е лифи. И ще има джойнт на всяка. Тъща мап за мене. Значи директно прескачам лифи и отивам на Harry Styles. След това е трио. Леле, леле, thumbs up за това. Това беше най-великото нещо ever. Някакво, thumbs up, ако това ви се е случвало. Тест начина, по който да прескочиш всичките летвички. Брато, Растафария на 420. Вече ми е ясно, що има джойнт на всяка. Надам се носа Sword Troll. Веноме, доста си играх да направя този левел за теб и се надявам да го минеш. Ако не го минеш, си нуп. Този ти открадна колелото, драма ютубър. Тази изяда гаджето ти, злия брат-близнак, дядо Коля не ти подари нищо. Добре, така. Злия брат-близнак си отиде, заедно с тази, която изяде гаджето ми, заедно с този, който ми открадна колелото. Остана само дядо Коля, който нищо ми е подарил, и драма ютубър. Драма ютубър сте го направи най-труд. Get wrecked, bitch! Окей, аз умрях. Искам го мина да не съм нуб. Но явно ще само убиеш съм нуб. Не искам да мятам толкова много мечове, просто искам едно... така. Окей. Не върху мен. О, може да те хвана между те метна по драма ютубър. Добре, тази ще падне. Майката на шумката ли? Явно да, защото вече е мъртва. Get wrecked, son! Дядо Корда обаче е много ОП, виж на какво място си го поставя такова, дето да не мога да го оцеля, брато. Моля ли взема просто последния нож и да се самоубия с него? Ще пробвам. Добре. Готин мап. Верно даже с едно шунка. Венцо Пенцо иска да те скамне, уби го тоя кенсър. Обичам шунка. Окей. Аз съм Венцо Пенцо, ще те скамна. Това ли беше? Чай да го убия поне по-брутален начин. Сори, шунка. Окей, мисля, че му отрязах бъбрека и всичките части. Добре, верно да е, че се едно пада. За да ръкъпа, това ми е първото ниво в играта. Къпа, кажи ми как е. Пъса, знам, че е зле. Окей, също как е. То, първото ти ниво, разбирам те, ако не е нищо особено. Но спокойно, брато, на всички нивата са ни били лоши едно време. Може би ти знаеш, защото си видял вече моите мапове на този клип. В този клип. И сега ще подсъкам, нали, твоето мапче, което... Но сега, между другото, не е лошо. В смисъл... Какво? Какво беше написано тук? О, това ще бъде трудно го минало, между другото. Този скок е Супер Марио. О, не, не знаете в Супер Марио, не знам дали сте го цъкали повечето от вас, обаче... Сигурно сте го цъкали, не знам дали сте стигнали до това ниво, дето трябва да скочиш, бати големия скок, след това има още един голям скок. Значи, това е много кенсър ниво и като малък много се опитвах да го мине. Между другото, успях веднъж. Много беше жалко. Такъв, след защото нямаш сейф на Нинтендото, не знам дали знаете тези, които са по-малки, нямаше сейф. В смисъл, ако умреш в играта, ти свършат животите, буквално продължаваш от началото, започваш от началото, ти не продължаваш се. Много тъпо. И умрях, но... Робсвинг, Веном, това ми отне около един час, човек, да не ти хареса, между другото, аз съм Цейкана Джонс, какво си ти? Добре, как се чете това, брато? Как се чете това? Кейкана Джонс? Защо бе, брато? Кейкмен. Това беше моментът, който ти очакваше. Веном, да беше с едно супер мега Роб Свинг. Аз съм Кейкана Джонс, какво си ти? Да. Ще ти казах, какво си ти? Веном, какво си ти, бе, брато? Как го ще си чете никнеймът? Само... Окей. Брато, всичко натискам, всичко права по... добре. Click here to win. Готин, аз не знаех, че има такива мапове да цъкаш и я пишеш. Готин мап, Cake Man. Обаче сега ще ви покажа един мап, който не съм довършил още, но доста ще ви хареса. Така, значи, левел едитора. World level, мисля, че се казваше, завернем държа се едно много яко. World level, така. Добре. Сега, това тук е мой мап, пичове. И това обрезето е мап, който... Наистина се представлява доста от маповете, които вие правите. Чакай, не се получи. Трябва да не мърдам. Окей. Не мърдам и ще се получи. Ето. Много добре представям.
Значи му пичове правят, нали, верим, този мап ще ти хареса, бум! Ебаш си майката ме затръва с 100 000 стрели върто, значи това не ме кефи. Е, тия мапове днес как играх бяха готини пичове, така че такива мапове искам да цъкам и такива мапове ме кефат. Да, надявам се клипа ви е харесал, дайте палец нагоре, ако искате още такива клипове, дайте палец надолу, ако съм грозен и палец настрани, ако искате си го заврете в газа върто. Това е всичко от мен, чао!